Мой гост тази вечер в коментарното студио на Деня Тонер е Пламен Сивов. Той е изпълнителен директор на фондация Покров Богородичен. Добре дошъл още веднъж. Здравейте. Влезнахме вече така леко на историческа вълна и преди, че утре е 3 март. Се питам вие като човек, който е близко до вярата и до религията, как ги виждате тези протести, които се случат? Какво си мислите? Аз честно да ви кажа, малко преди да дойда, си влязах в социалната мрежа, да го кажем така, и видях един коментар на някакъв от моите приятели, който беше казал: вече не мога да гледам как някакви хора обясняват протестите, защото ще ми е много трудно. Затова ще ми е много трудно сега да дам някаква интерпретация. Ами най-общо, което мога да кажа, че по начина, по който ме представихте, аз имам някакво отношение към църквата и към вярата, и затова аз съм склонен да търся корените не толкова в системата, колкото в човеците, които я изграждат тази система. За разлика от мнозина от протестиращите, предполагам, пък и много от хората, които диагностицират проблемите на нашето общество, най-вече с недостатъци на системата. Било то законодателни, финансови, икономически и така нататък. Аз се сещам тук за един много голям английски писател и есеист Честъртън, който така, историята е такава, че английското списание Times обявява един конкурс за написване на есе в отговор на въпроса какво не е наред със света. И Честъртън взел първото място, защото писмото, което изпратил на редакторите, било: драги редактори, запитая, аз, ваш Честъртън. Така той отговорил на въпроса. Така че по-интересно за мен е да се запитаме какво не е наред с нас самите, отколкото какво не е наред с системата, защото четейки законите, аз откривам прекрасни неща, аз съм юрист по образование, между другото, така че знам, че законите ни сами по себе си няма да ни доведат до нещо по-добро, противно на общоприетото схващане, че там е разковничето. Трябва да се вгледаме в себе си, проблема не е в законите и проблема не е в системата, казвате, да, в човеците. Аз обявих, давам си много ясна сметка, че такова словосъчетание като християнски ценности е ужасяващо клишено, може би точно в това е проблема. Ами може да не използваме клишета, но дори да не отиваме в така чисто християнската тема, изобщо способността ни да се свързваме един с друг, способността ни да изграждаме общество, тя започва на някакво ниво много по-фундаментално. Начините, по които общуваме, изобщо колективните ни проблеми, проблемите ни като общество, се разбиват на милиони, милиарди малки избори, които ние правим всеки ден. И всъщност кумулативният ефект от тия малки избори превръща тази страна в хаоса и ужаса, в който много хора им се налага да живеят. Ако ние сме в състояние, някои хора заради вярата си, другите според, може би, някакви техни разбирания за добро и зло, да правим правилните избори в малките неща, в това да се усмихваме по-често, колкото и това също да е много клиширано, но аз не знам друга държава, в която хората се усмихват толкова малко. Има държави много по-бедни, където хората са много по-доволни и щастливи и наистина ще посрещат с отворено сърце и с усмивка, включително на улицата, включително непознати. Ние сме някак предизвестено мрачновати, още преди да сме станали от сън, което със сигурност слага отпечатък на цялото ни ежедневие. Защо не се радваме на живот, според вас? Откъде защото идва сме депресирани, защото откъде сме... Откъде идва тая депресия и това нещастие повсеместно? Това нещастие повсеместно и всъщност той избива и в агресия. Той избива и в агресия в междуличностните отношения, в обществения ни живот, в политическия ни живот, в икономиката ни, във всичко. И в крайна сметка в това, което виждаме сега на протестите, когато акумулираната енергия от недоволството от тази попиляна справедливост на прехода избива в това, което виждаме в момента. Откъде идва? Идва от това, че... моя отговор е тук, че ние сме загубили вярата си като народ. Не сме единствените, разбира се. Коя много вяра? Други вярата народи в Бога ли? Да. Или смятам, вярата в човек? Ами не мисля, че вярата в човека е спасителна в този смисъл. Защото вярата в човека има това неприятно качество да бъде прекалено аморфна и да не бъде насочена към конкретния човек, а в някакви абстрактни категории като човечество. Никой не може да обича човечеството като такова. А когато обичаш човека сам по себе си, човека срещу тебе, конкретния човек, тогава ти проявяваш всъщност християнската етика на нещата. Даже да не го наричаш така. Какво може в настоящия момент да направи църквата? Имаме нов патриарх. Църквата може да направи много и малко. Мога така парадоксално да се израза.
От патриарха очакват чудеса понякога. Очаква се той да бъде някакъв лидер, някакъв стожер, някакъв човек, който ще тропа по масата, който ще изразява някакви, не знам и аз, много вдъхновяващи позиции. Или грешни очаквания ли са това? В някакъв смисъл са оправдани, защото наистина фигурата на патриарха има един авторитет, който не трябва да бъде подценяван като потенциален морален коректив, като човек, който може да излезе, независимо от чисто административната власт или липсата на такава, каквато той има в синода, качеството му на патриарх може да бъде изключително важно да излезе и да каже някакви важни неща на хората, които в момента са на улицата. Това дали той ще избере да го направи и под каква форма да го направи, разбира се, предстои да видим, ако изобщо се вашите стигне до там. Вашите очаквания към него какви са? Вашите лично? Той моите ли е човекът, очаквания... който беше най-добрия? Да, той беше, според мен, най-добрия избор в тази конкретна ситуация, с оглед на разпределението на ситуацията, на силите в синода, с оглед на наличния човешки потенциал или материал, както би се изразил някой друг, с който разполагаме в църквата. Това беше наистина най-доброто. Моите лични очаквания са да бъдат парирани на първо място центробежните сили в синода, защото в момента те наистина поразяват до голяма степен възможността на църквата да води един нормален живот. Това, че в синода се опитват да се противопоставят на личностна основа и на основа на амбиции определени хора, което всъщност подрива по някакъв начин единството на църквата, макар и не в каноничен план, а в чисто личностен. От патриарха очаквам да се потърсят най-после начини за истинско възраждане на църквата и мястото ѝ в българското общество. В най-широк смисъл. Не само в областта на социалното дело, както мнозина очакват, защото някои хора се представят църквата като някаква социална институция, която тя не е. Но един от страничните ефекти на нейното пълноценно присъствие в обществото, като мисионерска най-вече, като институция, която може да убедително да обясни в какво вярва и защо пред едно нецърковно общество, каквото е нашето в момента, аз мисля, че програмата максимум ще бъде изпълнена. Дано да успее той. В това искам и се, понеже трябва към финал да вървим, да кажем няколко думи за благотворителността. Mm-hmm. Фондацията, която вие представлявате, Покров Богородичен, е една от известните, но ми се иска вие да кажете няколко думи какво точно правите. Ами това е една организация, която е една от доста старите вече организации. Ние сме създадени 94-та година. Т.е. от самото начало аз съм с нея и съм един от създателите. Опитваме се точно това всъщност да направим, да помогнем в рамките на църквата, всички, които създадохме фондацията, сме православно вярващи. Опитваме се в рамките на църквата, в рамките на конкретните енории да възстановим това нарушено общуване между църква и общество, между клир и мирени, между как да кажа, високо богословие и ежедневните избори, които правим. Това се изразява по най-различни начини и чрез благотворителност в класическия смисъл, и чрез издаване на нормална, качествена литература, която да може да бъде четена от един нормален, интелигентен българин. Не сектантска, православно богословска литература. Това подчертавам. Но, не питам, а подчертавам. Искам да кажа, че ние търсим достъпна литература, т.е. не високо академично богословие, нещо, което да може да послужи на всеки един човек на работното му място, в изборите, които прави в живота му, да се отговори на най-важните въпроси. С една дума ми кажете, че трябва да приключим. Вие имате ли нужда от нещо и как може да ви се помогне на вас? На фондацията им предвид. Всеки, който има желание да помогне процеса на това църквата да се стъпи на краката, съм сигурен, че може да го направи по най-различни начини, включително помагайки на самата църква. Но ако смята наистина, че фондацията може да бъде начин такива цели да бъдат постигнати, добре дошъл. Благодаря ви за участието и за коментара.